Кредисимо. 17 години пари на време. Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и с огромна радост искам да ви съобщя, че поредните избори минаха. Или предстоят. Мисля, че минаха. Всъщност това няма абсолютно никакво значение. Сигурен съм, че поне 1-2 месеца не се очакват нови и така на човек му е хубаво, приятно да знае, че поне няколко седмици няма да има кампании, компромати, рейтинги, кандидати с извънредно широко спектърен генотип. Просто голям кеф. Мисля, че изборите минаха, но и да не са минали, съм сигурен, че след като минаха, като слушах после коментарите, с огромно удоволствие установих, че абсолютно всички са победили. Всички партии, всички коалиции, всички движения, всички зависими и всички независими. Едни се хваляха, че са победили в градовете с население над 300 000 души, други, че са смазали конкуренцията в градовете под 300 000 души, третите твърдяха, че са победили в планините, четвъртите в полето, петите в умовете на младите, а шестите в сърцата на истинските патриоти. Изобщо, победата някак си беше пълна. Всички са победители. И тогава започна да ме чувърка една малко неприятна мисъл. Като има победители, все трябва да има и някой губещ. Просто така устроена Вселената. Едното неизбежно върви с другото. Няма как да има само победители, и то толкова много, и никой да не е губещ. И се замислих, кой е той мити губещ, дето никой не го споменава по темите избори. И тогава изведнъж лекичко ме преряза. Аз съм този губещ. От край време и откакто се помня, все съм аз. Идеалният губещ. За последните 30 години съм губил всичко възможно. Губил съм си работата, губил съм си спестяванията в едни пирамидки и в едни компенсаторни бомчета. Изгубих си възпитанието в един трамвай с един по-възрастен от мен господин и една госпожа. Изгубих си себеуважението, изгубих си добрият вкус. 2007 година изгубих музикалния си слух. Аз свирих толкова хубаво на виола. Изгубих майка ми и брат ми и още около 2 милиона сънародници някъде зад граница. Изгубих и още десетки хиляди по пътищата на милата ни родина. Няколко пъти се изгубих в Люлин и манастирски ливади. Или съм си изгубил чувството за ориентация, или там всичко е изгубено. Изгубих си и мястото за паркиране, изгубих си мотивацията, изгубих жизнения си минимум, изгубих вярата в доброто, изгубих националната си идея, изгубих и надеждата, че някога нещо ще се промени и ще се оправи. Вижте ме. Идеалният губещ. По-добър от мен никъде няма да намерите. Затова дайте да не губим време в спорове кой, как и колко е победил, а да се обединим около безспорното. Кой е губещият? А тук няма и капка съмнение. Аз. И сега вече изборните резултати изглеждат напълно реални. Добре, че са губещите, иначе ще изгубим и последното, което ни развеселява. Всички партии, движения и коалиции. Затова много моля,
Нека всеки приготви кой каквото има да губи, за да посрещнем новите всенародни български избори.